Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Майнкрафт да разгледаме. Ау. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOP.BG. А сега да започнем с разглеждането на днешният мод, който, както вече сте видяли от заглавието, ни дава пълен контрол над времето. Не точно пълен, но достатъчно. Пригответе се да станете свидетели на едно от най-странните неща в Майнкрафт. Ей, Краво, какво ми се буташ, бе? Целувка ли искаш? Няма да има целувка за тебе, ей, гадна крава. Пуу, разкажи се от тука. Та, мода разполага с 4 предмета, като един от тях е основен и с него можете да направите останалите 3. Основният предмет се казва Time Control Remote, а именно дистанционно за управление на времето. За да го направите него, ще са ви нужни 4 диаманта, 4 злато и едно бутонче и по този начин получавате този предмет. Когато сте взели абсолютно всичко и сте готови да започнете, може да активирате този часовник, като натиснете десен бутон. С първият клик забавяте 2 пъти времето. Сега може да видите колко странно се скача, то дори така е по-трудно, може би. Уоу. Окей. Нека включим и на third person. Ето така. Уоу. И не само аз, ами абсолютно цялата среда в Майнкрафт е забавена, което е най-якото. Реално, ако чупите блокчета, те се чупят двойно по-бавно и абсолютно всичко изглежда по много по-различен начин. Също така стрелянето с лък, а и сега ще видите. Оу, стрелата отива двойно по-бавно до там. Но това не е всичко. Имаме още по-голямо забавяне, но с следващия часовник, който ще разгледаме след малко. Нека пробваме да спаунем зомби и крипър. Олеле. Сега това малко паркурче ще го мина с всички времеви опции. Нека пуснем едно зомби ето тук. Уф, удари ме и колко бавно паднах само. Бум, умря. Е да му се не види, трябва да го направя нощ. Ето така. Сега мога да пусна зомби. Виждате колко по-бавно идва към мен. Удрям го. Уф, умри гадно зомби. Добре, в момента не е чак толкова впечатляващо, защото е едва 2 пъти по-бавно. Нека пустим и един крипър, който ще изчакам да гръмне. Уф. Добре, става тази експлозия. Не беше много впечатляваща, но добре. Когато натиснем втори път върху този часовник, времето става 2 пъти по-бързо. По принцип играта е бърза, пък когато е 2 пъти по-бърза, разликата е огромна. Виждате как летя направо. Обаче, нали знаете, че това нещо афектира и хънгър бара ми, което значи, че ще огладнявам 2 пъти по-бързо. Което не е много яко, разбира се. Така, нека убием ето тази кравичка. Мале, какво? Убих я с един удар? Или просто твърде бързо атакувам? Майко мила! Добре, накълца ги. Да им вземем пържолките и да ги хапнем. Я да видим с какво темпо ще ядем. Уау, това е чак забавно. Еха. Пак повтарям, това, че е само 2 пъти по-бързо, прави играта наистина по-трудна, отколкото да беше 2 пъти по-бавна. Реално там нямаше толкова огромна разлика, но когато е 2 пъти по-бърза, сега ще бъде наистина трудно, защото все едно гравитацията е 2 пъти по-силна и всичко става за отрицателно време направо. О, зомби! Гай, сега ще скълцам! Ела тук! Ела, бе! Каква машина съм само! Добре, нека натиснем още веднъж върху часовника, за да си нормализираме времето. Еха, то сега на мене чак ми е странно. А, не се опитах да щупя нещо, когато съм 2 пъти по-бърз. Добре, нека го направим. Майко, то блоковете бъгат, все едно съм в онлайн и сървъра лагва. Да пробваме една стрела. Уу! Оцелих я. То играта не смогва да реагира толкова бързо. Аз вече съм я оцелил, но кравата още не беше поела демиджа.
Окей. Наистина този мод ще става все по-странен, защото не сме стигнали до най-откачените неща. Ето сега ще стане наистина странно, когато забавим играта с една четвърт. Вау! За да стане това обаче ще трябва към основният часовник да добавим сняг. И след натискането му, играта става брутално бавна. Уоу! Вижте колко време падам надолу, когато скоча. Я да видим сега дали ще успея да мина този паркур. Оле-ле! О, ама аз мисля, че спрях скачането! Майчице! Добре. Реално имаме повече време за реакция. Обаче нямаме чак толкова добър контрол над героя си. Окей, успях да се кача. Макар и трудно. Ето сега вече ще ми бъде много интересно как експлодира Крипър. Я да видим колко време ще ми отнеме да изям една паржола. Една, две, три хапки, четири, пет, шест. Ехе! 20 часа ям. Ужас! Преди да пусна обаче Крипъра, искам да убия едно зомби. Ох, ох, ох! Запали ме! Гад, мръсна малка! Всеки път забравям, че зомбитата горят през дена. А сега аз горя заедно с него. Спри бе! Спри бе! А, добре, най-накрая изчезна. Тъй като крипърите не горят, нека спалнем един и да го видим как се взривява. Вау! Окей, това беше епично. Като цяло времето му за гърмеж, мисля, че е същото? Или поне не си личи да бъде по-малко? Реално доста бързо гърми. Обаче след това ефектите са наистина бавни. А пък зомбито, ей сега ще го пробваме. Мисля, че първите му два удара са моментални, да. Има някакви два бързи удара, което не би трябвало да бъде така. А what? Това, което си мисля аз, е, че само движенията са забавени, а ударите му с ръце реално са с една и съща скорост. Или поне аз така го усещам. Ей, сега вече ще стане интересно колко време ще лети една стрела. Я да видим. Бум! Тя изчезна. Какво стана, бе? Аз изобщо изстрелвам ли стрелата? О, да, вы... Видяхте ли? Анимацията е брутална. А когато скоростта си е нормализирана, тази анимация не може да бъде забелязана. Гледайте как се клати! What? Аз реално мога да забавя клипа колкото си искам, когато го обработвам, но е друго, когато става на момента и аз реално го усещам, а не да го гледам. И е наистина брутално. Така, кравичке! А, пропуснахте. Стой! Звукът беше по-бърз, отколкото стрелата. Къде отиде тази крава, бе? Къде избяга? Майко, аз 3 часа така ще я търся. Добре, ето тази там. Право напред. Трябва да изчакам лъка да се зареди. Бум! Доста бързичко си изстреля всъщност. Бум! Окей. Okay. Ама той и разстоянието е малко нормално. А, уцелих се сам! What? Ох! Да върнем времето малко към нормалното, защото ми стана лошо да гледам всичко да бъде толкова бавно. Сега, идваме до нещо още по-отвратително. Бързият кадър, обаче 4 пъти по-бързо. За да го направите ви трябва нормален такъв часовник и захар. А защо захар? Нямам никаква идея, но нека го пробваме. Така, готови ли сте всичко да стане адски бързо? Бум! Оле-ле, това е без да натискам спринта. Я да видим колко скока може да направим секунда. Това е ненормално. Добре, вие представяте ли си? Аз буквално го прескачам всъщност. Или какво? Чакайте, ще държа. Ще скачам с... Не, не мога. Добре, това ще бъде цяло чудо, ако го направя. А, от това директно скочих на това. А, добре, качих си и паднах. Добре, че горе-долу съм научил колко трябва да се задържи бутона, за да скочиш. Тази крава се е побъркала. Добре, сега, например, ако пусна един крипър, би трябвало изобщо да не видя кога гърмия директно да експлодира.
А, пуснах два. Мене ме е страх. Гръмнаха. Бях прав за онази моя теория. Реално времето за гърмеж на крипърите е едно и също винаги. Защото видяхте колко бавно се взривяваха. Добре, да видим обаче това нещо дали афектира зомбитата. Отново пуснах две зомбита. Я да видим дали ще ме бият по-бързо. Трябва да ме приклещат обаче, защото ме блъскат иначе. Ето така. Движат се определено по-бързо. С ударите горе-долу. А моя меч дори не мога да го видя. Я да пробвам и чупенето на бърз кадър. Еха. Ами да пробваме с блокчетата. Те не могат да смогнат да изчезват. А строенето реално по-бързо ли е? Защо ли питах? Еха. Добре, нека го изключим, защото това беше уникално. Ако си мислите обаче, че всичкото сега беше странно, то предстои най-странното нещо, а именно Matrix Remote. Това нещо се прави с часовник и 4 диаманта. При него всичко е адски объркващо и много странно. Реално няма точно фиксирано време, а по-скоро е нещо като постоянно променливо. Сега ще разберете. Освен това, ни прави ето този ефект, който ни отдалечава камерата назад. И в момента дори скролвам и предметите ми не се сменят. Ето, виждате, скролвам, а предметите ми не се сменят. Вау. 3 часа вадя едно блокче, или каквото и да било. Но реално се движа не чак толкова бавно, а даже доста бързо. Може да забележите, на бърз кадър се движа. А контрола над героя е все едно съм пиян. Никакъв контрол реално. Бързо движение, бавно скачане и продължително. Реално с този ефект може да прескачате по повече блокчета. Вижте откъде скочих къде. Вау. Ако скоча от тук... не успях да се кача върху блока. Но имам една друга идея. Чакай бе, скочи! Не мога да скоча едно блокче ли? Кво става? Не мога да скоча едно блокче? Значи, скача много, но пък ниско? Какво? Това е мега счупено! Да, не мога да скоча един блок височина. Скачам по-ниско, но по-продължително. Я да видим. Засилвам се. Сега не ми казай, че ще успея да стигна до там. Ми не, ама на половината на реката. Вау. Добре, признавам. Наистина много скочих, ама... ще изляза ли от водата някога? Майко мила. Това е все едно края на света. Добре, изплувах. Окей. Плуването е уникално бавно. Не ви го препоръчвам. Смяната на предмети с скрола не става, единствено ако използвате цифрите си. О, добре, това трябва да го изключа. Аз няма да издържа да стигна до там. Моля ти се. О, добре. Ще откача. 3 часа иначе имаше да пътувам. Ей, сега вече ще ми е наистина странно и интересно да видя как крипър би гръмнал. Добре бе, сега пък започнах много бързо да се движа. Ама чайте, аз забравих, че на земя се движа бързо. Така, пускам крипър. Майко мила! Обаче ми изстреля много назад. Имам чувството, че гравитацията е намалена адски много. Обаче ефектите са забавени... поне 20 пъти. Вижте, още не са се махнали. Искам още една такава експлозия. Уху! Това е много яко. Добре, да пустим едно зомби, да видим как ще бъде в битка. Да, разбира се, трябва с числата, иначе не мога да го уцеля 3 часа. Ох, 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 ох. Някои неща са забавени брутално много. А пък други са забързани, което прави този часовник най-откачен. И разбира се, сега трябва да си пусна една кофа с вода, че не се знае кога ще угасне, иначе
Моля ти се. Така, какво стана, бе? Водата се движи с нормално темпо. Окей. Я да пробвам стрелба с лък, например. Как ще бъде? Така. Стреляме. Ще се зареди ли някога? Окей. Адски бавно. Адски. Я да видиме как се забива в дървото, например. Така. Уляля, е, аз я взех. Не исках това да става. Искам да видя как се клати. Много ми е кеф да я гледам как се клати. Аз я взех във въздуха. В смисъл, тя не се беше ударила. Защото стрелата се движи бавно, пък аз съм някакъв мега бърз. Това е нереално бъгаво. Все пак, ако желаете странно нещо в Майнкрафт, като предизвикателство, това е вашето нещо. В смисъл, биха ли ви издържали нервите да играете играта два пъти по-бавно? Или пък два пъти по-бързо? Или четири пъти по-бързо и четири пъти по-бавно? Няма значение, което всички с този мод играта става отвратителна. До тук ще приключвам с днешният странен и интересен мод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да жубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!